След няколко безплодни процедури, продължили близо две години, най-сетне се намериха две фирми, готови да съборят незаконните сгради в парк Росенец, част от сараите на почетния председател на ДПС, Ахмед Доган. След гражданските протести на плажа в Росенец през 2020 година, община Бургас назначи проверка, която доказа незаконното строителство, но не успя да установи извършителя. По-късно беше обявена обществена поръчка, но никоя фирма не подаде документи за участие и двете сгради попадат в държавни терени. Обществената поръчка е на прогнозна стойност 138 685 лева без ДДС. Предвижда се да бъдат премахнати триетажна масивна сграда и преместваем обект за охрана в северната част на имота. Предстои да се установи дали кандидатите отговарят на условията на обществената поръчка.